Здравейте хора, вие сте iPhone и днеска искам да ви покажа моята кукла Оперета. Тя е от филма, дето там се състезават с... не помня кои бяха, но ето, тя и Скънки и Сказка. Обувките са много хубави, честно казано. И даже наистина карат. Роклята е... Чакайте само малко. Роклята е много хубава. Ето. И така. Ето. Има дис на нея и каската също и гримът. Тя е много хубава и честно казано, гледайте другите ми клипове. Радвам се, ако са ви харесали, така че довиждане!